Гъстата и трудна програма за ЦСКА продължава с пълна сила само 3 дни след домакинството на Зора Луганско от третия кръг в Лига Европа. Предстои мач с Лудогорец и то в Разград. В проекцията на реванша срещу украинците от чисто психологическа гледна точка е добре, че ЦСКА ще има матч, с който да се разсейва. А какво по-голямо разсейване и отклоняване на вниманието и на фокуса от гостуване в Разград на шампионите. Но конкретно за този матч ЦСКА трябва да опита с зъби и нокти най-малкото да не загуби, тъй като загуба би понижила страшно много настроението преди отпътуването за Украина и отново би дръпнала ЦСКА в по-задните редици на ФБ Лига. От няколко мача насам се говори, че Любко Петрович някак на сила възпира футболистите в червено да играят офанзивно. Това се доказа и през второто полувреме на двобоя срещу Зоря на Васил Левски. В тази светлина и търсики тази логика, то ЦСКА по-скоро няма да загуби двобоя срещу Лудогорец. Това са любимите мачове, ако трябва да се включим в този футболен фолклор, любимите мачове на Любко Петрович. Гостувания срещу подобни силни съперници, където идеята е да не загубим. Може би това би породило дискусия сред червените фенове, дали не се променя мисленето и ДНК-то на червения тим, но мисля аз също, че ЦСКА няма да загуби този матч. Предлагам Х2, двоен шанс полза на червените, който варира в различните букмекерски къщи от 1.72 до 1.75. ЦСКА да не загуби, което означава Х2 за червените в неделя вечер в Разград.